Така, хора, вие наистина ми повярвахте, че ви кажа моите настройки? Не. Това няма да се случи. Никога. Просто. Това няма как да ви ги кажа, че е настройки. Не. Това няма да се случи. Между другото си взех найкитата. Взех си найките. Вижте. Чайте, сега ще си изфукам. Ще флексвам. С моите найкита. Дето си взех. Не! Не си ли кюпнах Брутгънър? Хора, много съм зле. Така. Какво стана току-що? Ремикса. Ще свърши след 8 дена. Вижте, и майките. Отиват ми на Брутгънъра. Само дето бялото не ми са... не, горе да са. Да, добре си. Чайте да му видим някакъв... друг... едва не. Не. Седя стоя. Между другото, сета на Chaos директора много добре. Просто уникално се мачва с сета за Брутгънъра. Чайте да видим шопа, има ли такова? Да, ей ги найкитата. Чайте да видим. Чайте да видим найкитата. Бъси горе да стъбу. Така, вие не правете като мене, не ходете по 3 пъти в лобито на игра. Хора, шаут-аут на всички. Ходете, вижте, има безплатен емолт. Вземите го това е безплатен. 0 V-Bucks. Перфектно. Дайте да видим нещо друго безплатно. Nike. Nike goodness. What? Бас кеф. Nope. Не, нищо тук не си харесвам. Това е тъпо. Яко. What? Яко. Кекс. Не, няма се плача. Това? Хора, скоро ще идва тоя. Скоро ще... Аз имам парти хипс.
Не, това водата гали. О, чайте, ще забравих нещо. Така. Не. Не. Така, идвам така. Чайте, аз седнал ли съм? Аз бил съм го седнал. Май не съм. Не мисля. Да, не съм го бил. Добре, чайте, искам да си видя това. Найкитата. Чайте, си сложа това емот с найкитата. Ема. Да, ще си покажам найкитата. Така. Оф, хора, ако знаете колко съм гладен, нямам търпение да го сторя това видео и да хора да ям. Чайте, не, шопа го прегледахме. Малко е скучено. Да. Трябваше после тук се правя стройките. Само не мога да разбера колко време е видеото. Секунда, хора. Добре, 6 минути и половина. Супер. Играх релевата, ма не ми хареса. Трябва да ми се апдейтвам, аз намерих един хак. Като ми пише това за апдейтването, директно давам кръг и веднага триъгълник. Кенсълвам редито и веднага пак го почвам. И така става много яко. Ама, вече не го играя, защото... Абе, как да ви кажа? Много е такова, много малък мапа. Темпо на шофера, че си на квестовете. Така. Така. Фърпесон. Охо. Там. Това къде беше? Да. Кати Корнер. Сега ще идем там и ще убиме Коткомяла. Също те имат тъпо оръжие. Една помпа е баяна сраничка, ама аз пак искам да ходи да поне да го открия. Бе, давай, карай се. Някакъв път ще ида да го такувам, като нямам. Като буса минава близо. Това вече ми е любимата локация официално. Мисти Медълс. Така скачаме на Емка. Ужасно. Добре, това е доказателство, че Fortnite ви послушва. Това е едно голямо доказателство, че Fortnite ви послушва. Буквално, викам, първо ръжиемка ужасно. Ходя си. Просто лилава емчица на пода. Хи-хи-хи. Така... Добре, определено са удължили времето за бягане. Ще ми дадеш патрони за снайпер, поне ми дай снайпер. Ще се изкифа, това беше снайпер. Сега гледаш тази къща има снайпер, много ще се изкефа. Не съм може да има, между другото. Сега ако тук има снайпер, просто е 100%, че Fortnite ги подслушва. Така бандажи. Медкит? Не. Окей. Хора!
Това ме притеснява. Това ме притеснява, наистина. Това случва, тук ще умра ли? Не. Сега... Хора, Fortnite ви послушва, да знаете. Просто да знаете. Да го имате в предвид. People. Where's the people? Често. Къде са хората? Това съм умен. Ще кажа къде са хората, бе, хора. Молитви. Така, знам, че тази помпа е много наебана. Заблизвам, какво се прави? Ти изкарвам SMG-то и... Какво стане? Само моли ме това да е бот. Така, имаше скин, който ме притесни. Аз викам, аз тук съм дет. Пича просто седе шавка. Хора, Fortnite ви послушва. Това видео е доказателство. Това е буквално доказателство. Не сторих нищо. Аз ще се занимавам с тебе. Хора. Да! Не то целя, бе. Сетих се. Не. Мале. Това е някаква много трагична помпа, обаче. Защо имам толкова голям делей, бе, хора? Дайте някакви типчета как да си намаля делея. Ще има ужасно много. И на всичко имам много делей. Ма се заслужаваше това делей. People, I am coming. Това е нещо не презредено, всичко презредено. Изкараме хънтинга. То клип ще го хитна. Ако си бях екипнал помпата по-бързо. Хора, тази локация не знам, защо ми дава много добър вайб. Пукаца. Само хедшоти. То знаеш ли какво прави изобщо? Какво става? Часовника нещо. Прави. Хора, сега не казваме голяма дума, ама сега ми пуска пълни ботки. Сега знам, че каквато карма имам, следващия ще ме убие. Ама... леле, какво това, бе, брат? Какви неща ми давате вие, бе? Някакъв ме спитава да това не го убих. Удраме му гриди. Изправим кеф. Hello. Чеса. Добре. Да, с тебе ще занимавам. Искам да го ноускопна. Фак.
скоп каска, брат. Много скоп каска, хора. Много скоп каска. Много обичам като ми пуска такива ботчета, аз да ги троля. Много обичам да ги троля ботчета. Хора, вие обичате ли да тролите ботчета? Пишете долу в коментарите. Трябва да съм научил от граплера директно да изкарвам помпата така, не да правя така. Това много ми пречи да си хитвам клиповете. И е така примерно. Това е много по-бързо. Много обичам да ми пускат ботчета. Япи! Япи! Чакайте, неща, Аз тук бяга, аз тук ги смог нещата. Моля да кажем, че това хеликоптер е на Макс Хилт. Гледам, не. О, да! Само чакам някой да ми стрелне хеликоптера. Въртолета по-скоро. Сме по-готини. Само чакам някой да го стрелне. Намерих жертвата си. What the fuck? Чакай. Пак no scope. Ха! Както се кърсенеш с потата. Аз му набих между матча 68 демидж с това. Аз майче го кракнах с перките. Това какво е? Да фокусирам. Не знам. Чуйте. Това какво е? Яко. Чакай, не вдарва то. Хора, трябва да ми... Знаете колко малко XP ми трябва да стана 160 лева. Така искам. Ставам 160 лева. Само да не ида до дед бариера. Хора, сме малко ще умра. Макар че аз имам ли граплер? Да, имам граплер. Ако стане нещо, самята ми заваждам с граплера. Не, аз трябва да слизам малко по-надолу. Не мога пьорвам хората. People! Така. Така. Пиче, мислейки си, че съм бот. Тъпичко за тебе. Тъпичко за тебе, пич. Тъпичко за тебе. Бре, не! Защо съм толкова крив за това? Не, аз взимам хънтинг райфъл. Викайте ми тъп, викайте ми къвто искате. Аз си взимам хънтинг райфъл. Това беше най-кривото пистолетче през живота ми, с което съм играл. Дръмгън.
Juice WRLD. Чакай, то негър ми изкара къва. Стрелям му в окото. Тъпо Juice WRLD. Между другото, хора, ако влезете в играта между 25 декември и 30 декември, ще ми даде Juice WRLD безплатно. Мисля, така чух. Ма мога да пробвате. Между 25 и 30 декември да влезете в играта. Така съм крив на гъда. Обичам Hunting Rifle. Хора, просто го обичам. Обичам Hunting. Можем ли да направим десятка килчета, хора? Десятка килчета. Гониме десятка килчета, хора. Според вас ще стане ли това? Това Мичи готвиш ли? Не. Разкажем, че това не е пъмпшотен хеле. Брат, хора, според вас тия гадни ли са много? Не, аз вече такова имам. Тъпаци, не е тъп. Така, хора, аз съм в зона, сега не знам какво да правя. Има 10 човека. Трябва да направя още един кил. Не знам през това време какво да правя. Между другото, забелязате ли колко време нашата локация седеше в зоната? Учим на качи корнера. То още не са го убили това котенце. Аз ще да го убия. Не, аз не учим да взема като цяло бос, аз учим да се таком това. Да си откри локацията. Вече има сняг Вече има сняг в мапа, хора. Вече има сняг в мапа. Като открия вече тази планина, ще ви покажа снега на картата. Аз вчера чаках да ми се апдейтни, така ли не игра толкова на това. Тук е котинцето. Аз сега ще дойда да убия котинцето. Първо ще се трансформирам такъв. Нещо такова. Yes! Да, вижте, вече има сняг на картата. Това планина. Чакайте да се тук. Ото тук има човек. Ама този бос май ще го убие. Тъпичко за него. Ставаме на такъв бивак. О! Аз съм тостер. Ето хора, аз съм тостер. Къде си, котка? Здрасти, котка. Няма ли ме гушкаш? Не мога. Така! Мърдай се. Тя ти е това. И ти вземе и ей това. Сега отиваме на сейфа. Арете, хора. Сега отиваме да се взема. Не, всъщност. Така. Добре, не е зле. Да. Не бих... Супер. Копирач. Точно отгън ще го взема. Вземам граплера. Не трябва ми граплера. Хора, готови сме. Искаме виктори за тази видео. Колко дълго стана? 25 минути почти. Тъмън до края на това. Това ще е края на видеото, хора. Така. Тук някой се бие.
Така, тук май ще има човек. Да, тук има хора. Хора, правим им third party. Правим им third party. Така. Тъпата котка. Това ако не беше прекрасен, защото аз не знам вие какви сте. Тогава не знам вече какво е това, ако не беше прекрасен шот. Така. Брат. От. Така, взимаме това на Джулс World. Не, на Джулс. Чакаме. Още един удар и сме готови. Още 15 секунди, хора. Чайте да си. Не бе, тапако. Какво правиш, бе, тъпа котка? Хора, чакаме 5 секунди. 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Зоната идва, ама не е чак толкова близо. Така. Ела, котка. Така. О, има двама човека още. Има още двама човека. Сега. Като презареждаме си този дивак. Отваряме пратката. Дайте да видим. Оф, не, това не ми трябва. Трябва повече патрони за такова нещо. А тук има ли човек? Добре, няма. Така хора трябва да се движим много внимателно. Ще има още двама човека само. Те ако тръгнат, ако са... Хора, видях го. Ето го. Фак. Фак, не го целя. Фак. Така. Така, убихме го. Супер. Хора, има още един човек. Пишете в коментарите, според вас правим ли го викторито? Ако ми презареди снайпера, да. Сега ще го гавря. Айде. И то с коронка. Чакай ми колко с коронка има. Имам 2 викторите с коронка, хора. Йеее! Добре, хора, мисля, това е видеото. Искам само да видя колко кило направих тази игра. Не съм точно сигурен колко. Ама то майче, моята котка го уби това. Да, майче, котката го уби. Добре, супер. Хора, 160 левел. Закръглихме на 2 победи с коронка. Браво на мен. Чайте само си да плай на победите с коронка. Това не го ползвам, така че... Его. То! Дай се да видим колко... имам 2. Добре, хора, това ще е епизода за днеска. И чао.